За трета поредна година кампанията да оставим следи на сдружението Кауза се опитва да събере средства за деца в нужда чрез арт-фотографиите на Велислава Ножарова. Със събраните пари от дарения ще бъдат закупени кувьози за недоносени бебета. Патрон на инициативата е актьорът Христо Мутафчиев, а зад каузата днес застана и световната шампионка по фигурно парзалене Албена Денкова. Много е хубаво, много. И артистично, браво. Атка. За да внуши съпричастие към нуждаещите се деца, Албена Денкова влезе в своя приказен свят, като прекрачи рамката на фотографиите на Велислава Ножарова. Създадените днес творби скоро ще бъдат продадени на благотворителен търг, заедно с още десетки уникални фотоси. Най-интересното е това, че наистина се използват подръчни средства, а нищо предварително подготвено и като реквизит или дрехи или нещо, което обикновено се използва в такива фотосесии, когато съм участвала. И затова ми е още по-интересно да видя какъв ще е резултата. Децата са най-важното нещо, а здравето, тяхното здраве, смятам, че трябва да е приоритет на всички. Искаме да се родят здрави бебета. И затова смятам, че трябва да купуваме кувьози. Имат остра необходимост, особено по малките градчета се оказа, че е много тежко положението. И ако бебе влезне в кувьоз, който се оказа в Карлово, например, че на 25 години, представете си, това бебе какво излиза, дали е здраво или не. Затова се насочваме към всичко необходимо да се родят здрави бебета. И вие може да застанете зад инициативата, като си поръчате тениска с любимата си фотография от кампанията. Точно преди една година Велислава Ножарова заедно с актрисите Койна Русева и Ани Пападопова подкрепиха още една кауза – филма на БНТ срещу трафика на жени – червено като червило и като кръв.